Здравейте на всички, които гледат това видео. Днес ще играем Dream League Soccer 2016 година. Аз съм Краси Долмач, така да про. И ако се чуете какво се случи току-що, докато снимах, изведнъж ми крашна това Мобизена и нямаше как просто. Трябваше да започна от начало и нека продължим матча. Надявам се да ви харесва това, което правя. Всичко е заради вас. Много хора се отказват още на 10-тия клип, това аз мисля да кажа на 110-тия. Или пък по-нататък. Или пък изобщо да се отказват, защото най-хубавото нещо е да си... да не се предаваш, впрочем. Не да си нещо друго. Добре. Сега Дани Уелбек. Дани Уелбек прави нещо. Дани Уелбек. Добре. Хубав гол. Хубав. Чак, хубав. Става. Усети му откъде ще дойда. Обаче не видя, че Боби Мур. Засада. Pass of the ever. Oh! Yes! Джеймс Варди скора гол. Добре. Продължаваме. Много скоро ще си купя нов играч. Но за това ви трябват пари. И то много пари. Мисля днес да изигра само 2 синглплеер матча. Или пък само един. Не знам. И един мултиплеер. Да знам. Ще видам. Ще го измисля. Оп. Добре. Оп. Това беше нещо странно за мен. Никога не съм правил такъв малък. Оп. Добре. Сега ще направя Team Management. В Team Management ще сменя Гарсия. Ние съм с Грин Бишол и Бога. И Тома ще дойде на мястото на Молт. Еди си какъвто беше. И сега да видим какво ще направим. Надявам се да е нещо кой знае какво, защото искам пари. А като вкарам много голове, спечеля много пари. Добре, давай. Сега просто трябва да се надяваме да вкараме още 1-2 гола, за да може вече да е сигурна победата ни. Не, че още от сега не е сигурна. Не бих загубил от ботове. Сега, Боби Мур. Дали това е Боби Мур? Какъвто и да е Мур, нищо. Разбира се. От вече не задържах и много. Добре. Може да стане нещо хубаво, обаче... Както винаги. Добре. Сега Боби Мур е в засада, сигурно. Не. Ще да е хубаво. Ще да бъде нещо доста красиво. Добре. Кажете ми каква друга игра да снимам, защото... Да знам. Не може само на 2 игри. Това го казах и в епизода на Слайдър Рил, който вече е качен. И аз съм много щастлив заради това. Добре, сега. Давай. И да видим какво ще направим. Трябваше да отиде тази топка за Дани Уелбек, обаче не прецених пас. Не, тук беше засада. Трябва да вкарам още един гол. Просто е така за полувремето, да имаме твърде точки, много точки, хиляди точки. Обаче сега... Добре. Боби може да намери Дани Уелбек и сега му намери. Но разбира се, той беше в засада. Защото тези играчи нямат усещане за засади, така да го кажа. Но ние ще бием, въпреки всичко, защото 84-та минута 3-0 за нас. Не очаквам да вкарат гол. Като ги гледам в момента какво правят, скоро няма вкарат гол. Добре. Гадно.
Гадно. Много гадно. Добре, добре, айде. Значи, айде. Добре, какво е това? Те моите са правата ненормални. Но нищо. Ние 3-1 за нас, което е много добре. И продължаваме напред. Нещо от О, спечелихме купата на дивизията. Yes! Ей! Ей! 882 парички, 882 парички. Добре, Реал Мадрид ще го оставя следващия епизод. Сега продължаваме с ним мултиплеер. Вкарали са ни гол. 0-3. Добре. Стабилнейшен connection опонент. Добре, дано е добра връзката. Салах, Гарет Бейл, Единсон Кавани, Давид Де Хея, Робърт Левандовски и Туре. Не толкова лош отбор. Също той е по-добър от Лайна. Аз имам Дани Уелбек и Джеймс Варди, които не са за подценяване изобщо. Добре. Ей, можеше да влезе тая. Няма да ми я вкараш. То братчет няма да ми я вкара. Флор. Не, Гарет Бейл, моля се, не Гарет Бейл. Не. Той пропусна. По дяволите, той пропусна. What? Какво прави този пича? Защо сега бави? Али стига да е. Не искам само бави. Отнемам само секунди от клипа. Сега ако вкара Лионел Меси, човек, ще бати гафа. Не! Не, стига бе, как е възможно това? Що за тъп вратар имам аз? Гледайте, майчице мил. Някой път ми писва. Пост. Как мога да оцеля Греда, бе? Що такъв силен отбор Греда да оцелиш? Бати кеф. Точно сега ли трябваше да лагва? Притесних се да не стане някой гаф. Това човек няма ли да играе? То сега ако така ще бави клипа, аз... Добре, се върна, когато това са на гъзи. Добре, продължаваме. Най-накрая с сети. Мисля, че нещо съм направил пак тази бъгава игра в някакъв път. Добре. Дали ще се получи този пас? Да, зависи. Не, няма да стане. Добре, 26-та минута, 1-0 за него. Гадно малко. Как е възможно това? Сега ме подава на Кавани, Кавани подава на Гарет Бейл. Всичко е ясно. То Гарет Бейл как е толкова това не е възможно. Бейл. Гледайте го колко е бърз. Как го настигна аз? Я молец. Айсан, това не ма кефино. Гле!
Какво е това, бе? Та игра нещо напоследък много тъпо се държи. Гле. Така. Айде, Джеймс Варди. Дали той ще вкара гол? Разбира се, за Саба. Разбира се. Аз съм доста слаб на мултиплеер. О, не. О, вот. Торея, нещо се изложи. Да, разбира се. Когато ще тръгна да направя атаки, то ще е... Да. Ясно е, да. Добре, поне наша топка сега. Сега какво ще направим? Добре. Така. Добре, айде, дай сега е възможността. Как може да оварди тази топка, бе? This is actually not real. Да, бе, човек, готино. Какво? Каква засада? Да, човек, ясно. Как да го бием, това е ясно. Сега бях в това, ще ме вкара сигурно. Малеле, изкарахме голям късмет. Добре. Джеймс Варди се освободи. Дали ще вкараме гол? Изкарахме гол. Добре. Поне вкарах гол, това беше важното. Също такъв силен отбор да вкараш гол, чест. Добре, как го прави? Човек то, ако не е хак, я да се... Чудак. И сега ще я достигне си. Добре, защо винаги това подава с грешно? Добре, Дани Уелбек тръгва. Дани Уелбек. Ооо, яс! Добре. Как я оварди? Добре, как я оварди тази топка, бе? Така, давай. Вкарахме един гол, което е важно. Нещо е. Добре, край. Свършим. What the fuck, mate? What the fuck? Това не е честно. Това просто не е честно. Как да бия такъв отбор? Според вас. За мултиплеер ми напишете според вас как бих го бил този човечец. Или е хак, или... Те я знам, защото... Кажа, имаш такива играчи си в 7-ма дивизия, човек. Бъд честното. И разбира се, ще пропусна. Вот, какъвто лага, бе. Това ще е край на матч, предполагам, да. Разбира се, губим. Не, защо така, бе? То беше ясно, че загубим. Надявам се този епизод да ви е харесал. Абонирайте се, харесайте, коментирайте и до скоро.